Във връзка с многобройните запитвания от наши клиенти, финансови и нефинансови институции, относно процедурата по преминаване към евровалутата в Република България, с настоящия урок искаме да насочим вниманието ви към техническата подготовка на Бизнес Навигатор за въвеждане на валута евро в Република България. Ще ви покажем текущия статус на интегрираната система за фирмено управление Бизнес Навигатор за осъществяване на прехода лев-евро за работа в предходния период и след него. На този етап, съобразно настоящата нормативна база и изисквания към нея, в Бизнес Навигатор всичко необходимо е направено. Ако се публикуват нови или допълнителни разпоредби и указания, софтуера своевременно ще бъде преведен в съответствие с нормативните изисквания. Интегрираната система за фирмено управление Бизнес Навигатор е готова за евровалутата. Не е необходимо да се създават отделни регистри или да се извършват операции по съхраняване на информацията в системата преди и след превалутирането, тъй като в зависимост от счетоводния период Бизнес Навигатор показва стойностите в съответната валута. Още с деноминацията на лева в далечната 1999 година, този въпрос е решен на принципа на преминаване от един вид валута в друг, като се задава само съотношението на старата валута към новата. Всички стойности се преизчисляват автоматично от Бизнес Навигатор. Като допълнение към националната валута може да се въведе алтернативна валута, а също и коефициент за преобразуване от национална валута към алтернативна. Според настоящите разпоредби, ангажиментът на българските власти страната ни да се присъедини към еврозоната единствено с сегашния фиксиран курс, а именно фиксирания валутен курс от 1.95583 лева за 1 евро. Отчетните форми ще се извеждат както в национална валута, така и в алтернативната валута, преизчислени спрямо зададения от потребителя коефициент на валутата. Нека да видим къде може да се зададе алтернативна валута. В базови данни, основни дефиниции, стойности по премълчаване, на страничка Национална валута, на редакция даваме националната валута български лева и тук отиваме на страничка Алтернативна валута. Тук можем да въведем наименование евро, съкращение и тук слагаме коефициента, който е преизчислен лева към евро 0.51129. И така можем да потвърдим въведената алтернативна валута. Въвеждането на алтернативна валута не се отразява на самите данни, а само на извежданите отчети. И също така нейното въвеждане може да стане на всеки един етап от работа с продукта. Във всеки един отчет е предвидено каре в алтернативна валута, което позволява да превключвате отчета от национална към алтернативна валута и обратно. Като името на използваната валута се изписва в заглавието на отчета. Нека да разгледаме в отчети оборотни ведомости за материални сметки. За година 2023 отчета, как изглежда, в момента той е в лева. Ако маркираме в алтернативна валута,
ще видим, че отдолу сумите по сметките се преизчисляват автоматично в евро и това тук е изписано в заглавието на отчета. Ето, например, стоките са 284 357,02 стотинки в алтернативна валута, а когато махнем отметката, сумата се преизчислява в лева. С въвеждане на евровалутата като основна парична единица в Република България, предполагаема дата 1.1.2024 година, можем да процедираме последният начин. Отново базови данни, основни дефиниции, стойности по премълчаване. На страничка Национална валута. Тъй като Бизнес Навигатор позволява задаване на вида на националната валута като списък, тук можем да добавим паричната единица евро с бутон добавяне. Тук в табличката имаме колони от дата, номинален фактор, съкращение, наименование. Полето от дата е предвидено за задаване на датата на преминаването от една валута към друга. С добавянето записваме си наименованието на валутата, евро, съкращението, така, след това от дата, от падащото меню, избираме от 1.1.2024. В поленцето преди записваме 1.95583 и след тази дата вече става единица. Така, тук в страничка Алтернативна валута също можем да зададем алтернативната валута, като тук в случая ще бъде лева. На базата на стойностите, които въведахме за съответния период, се изчислява номинален коефициент. Ето така, ако потвърдим, изчислява се номинален коефициент за валутата и се записва в данните за периода. При осчетоводяването Бизнес Навигатор отчита тези стойности и автоматично преизчислява сумите от една валута в друга. Номиналният фактор се изчислява автоматично в зависимост от въведеното съотношение на валутите за периода. При задаване на вида на националната валута, данните се съхраняват по периоди, което позволява обратимост при въвеждане на данни за минало време и извеждане на справки. Всъщност, нека тук отново да влезем на редакция и на алтернативна валута да въведем също алтернативна валута лева. Записваме лева, съкращение и тук записваме коефициента, който в случая е 1.95583. И сега можем да потвърдим така въведената алтернативна валута. Сега отново можем да разгледаме оборотната ведомост за материални сметки, като нека първо да видим за 2023 година. Например, ето тук стоките, 304 сметка е в лева в момента до 2023. След като променим периода, да бъде година 2024, ето тук началното салдо вече е преизчислено в новата валута, която е евро. Тук по същия начин можем да маркираме в алтернативна валута и отново пък сега ще го преизчисли в лева.
махаме отметката и сумите са в евро. Така можем да преминем към валута евро с бизнес навигатор